Имате ли остри или хронични болки в кръста, раменете, ставите и гърба? Опитвали ли сте най-различни методи за лечение, но без резултат? То тогава лазер терапията е именно за вас. Лазерът насочва високоинтензивна светлина директно към засегнатите участъци. Терапията намалява възпалението, облегчава болката, ускорява възстановяването при артрит, травми, мускулни претоварвания, плексит, дискови хернии, радикулит и има биостимулиращ ефект. Погрижете се за себе си и за своето здраве, като се доверите на нашите специалисти и изпробвайте най-иновативния подход за лечение на вашите болки с лазер терапията на MLS M8, която е единствена в България и е само при нас. Убедете се сами. Само след 3-4 процедури може да намалите болката си и да почувствате облегчението, от което се нуждаете. Запишете вашия час за лазерна терапия MLS M8 в Посейдон VIP Residence Club Балнео и Спа Резорт град Несебър на посочените телефони или на нашия уебсайт.